Искаш ли да живееш в един по-подреден, по-зелен и по-модерен град? Всички го искаме и вярваме, че заедно можем да го постигнем. Как? Като започнем да гледаме в една посока. Напред. Като се обединим около един силен и достоен кмет с визия за бъдещето и решения в полза на хората. Ние сме хора от различни възрасти, квартали, професии, организации, партии и коалиции. Обединени за София.